компания с бутайка кубовая. Здорово, топ привет, дочка. Пас. Давай, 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 давай. Двигай. Пусти, пусти, пусти. Давай, давай, давай. Браво! Эх, Марка! Дарина Гордичкина. Браво, чё-то! Зборя! Ты где же за там, эй! Ты же за, нехай пересечено до сих пор, борзи со мной. Гониш, гониш! Давай, бегу! Сустрая! Я бегу. Серьезно, знаете? И го стоян, човек. Отива ей там, през вратата мине, отива към другия стадион. Това боц. Так, сега, бигол! Браво. Там са прайфал. Ма дай по-бързичко. Той май дигна там засада. Аз мисля видя, че страничния дигна. Бала! Не по напреди. Бала, че си ти, бе, бала! Айде, бей го! Лаха, пази го! Айде, Ваня!
Абе, стиля, кой това. Бия с тяло. Банка защит, една топка с глава вътре. И стърчикат някой кула там. Ай, Ваня, с глава! Боли го главата, си носител го боли. Да, това мина с нощите. Мина ли? Да. Кой, ари връщай! Че са рот? Браво, прес. Пак! Това е малко по-здраво. Земята, не стига, че я дига така на високо. Ясно. Дими! Време на паса. Али по време на паса гледай сега. А, аз точно. Ево, къде. Знам, применен си. Бряха са и... Всичките на грамада. Ей!
три по четыре там. Павче, пас! Ходи! Браво! Опа! Лишь, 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 играй! Обърнете се! Ванка, по-назад, бе, бягай, той ще ръта ти стои. Аре, кой е? Ей! Тони, топката гледай! Браво, Тони! Сега, би го, да не те лъжи, да не те лъжи! Спокойно, ай, обърнете се! Поиска! Ай, Ванка! Ванка, бъди се! Ванка, поне му удари едно рамо, бе. Като не се играе с глава, поне с цяло играй. Браво, браво, браво. Бегай, бегай от сто, бегай от сто. Жу вътре, жу! От няма пред топ, това ще ви 4 метра. Ай, стига. Жужо, чак от татък да пиеш. Там на линията и си гледай за сад. Не, не. И гледай Иван там. На Иван пърле, на Иван. На Иван да му. Ей, ти голямо фърнай. Дай, дай, играй, не се спирай. Сплюй центъра това път. Нещо няма. Айде, Павче. Браво. Сега, давай, тиши. Дай му това право, по-право да кръбаш. Браво. Покорено. Айде, давай, давай. Айде, свери го. Бързо. Браво. А, така. Браво, ти му играй. Браво, Мара. Их, че не минат. Съдята там нещо стига. Централи, ако стане! Не гледай малко, бе. А, че е оглей. Той е мочига страничния обратен тъч. Ари, Ваню! Би, би, топ! Ето и бе, браво Павче! Пускай крака! Браво, браво, браво! Браво Павче, браво, браво! Давай, Кристиан, браво, браво! Голям въргал, давай, Павче, ритай! Ето и че игра, браво! Ай, Мара! Браво е! Ай, Ванка, ти Ванка! Зими една топка, ай, взе! Ай, Ванка! Ето и! Давай, Криса, лате, голям си! Може и злова. Може да боли го ти казва. Айде бе, по-смело бе. Не се спирай ти бе. Браво, дедо. А, бройката виж, идва с зелен те. А, днеска сме няма екипа, тъй ли? Аз да му ще го залея с изгоряло масло. Ще му казвам. Браво, бе. Шпръкво, сядаш, бе. Той сега в коя гидка ще отия? Да не бава. Катара. Срадък ти играе с Бърото и Кариш сега. Герой ли си? Ще внимавате ли сега? Там на тераса ще бъде. 0-0.
Парвалака! Блин, жада еще слепо работает. Ай да, отчисти! Эдливе! Стиглетьте малку! Ай, Мара, малко напред. Ти му помага. Ай, Ваня, твое, твое, твое. Ай, едики, малко по-лево, верено, бе. Ай, бе, ай, ма. Ай, ма. Идва, Павче. Ай, бе, Павле. Давай, стоп! Диме долго! Браво е! Нищо, нищо! Пресините! Давай са, давай, Викторе! Давай, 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 давай! Так, Кристиане! Ето лъжи! Браво, прес! Идва, идва, идва! Дай, с него, с него, с него, не го... Е, чо, кой та е? Топката къде? Него, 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 него. Деду, на деду. Браво! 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 Бра
равно до нее уйдем и кричим. Я матерю. Просто стану цифры кушать, чем в коридор. Идей борза сам себе. Соник гледач. Айри, Викторе! Браво! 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 Пак, пак, пак. И настига с ним вращали топ-то. Валя в него! Да что такие пасы. Тут он не прав. Тут почистил. И упакрик что-то в тех. Аливей, туда. Ай, дай мой долго, брат. Давай, дай мой вклад. Пол-пол. Браво его. Давай напред, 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 крылото. За парче! Оха! На засадата, Пенчо! Не е ритмен. Не е ритмен. Не трябва погледни на къде е ритмен. Може просто е ритмен. Добре го изигра. Айде! Айде! Браво, Мара! Браво! Добре, добре! Силия сам! Са, судари сам! Колко въобще е?
бачу да стреля. Фак да дадете, хоро. Ой, нас и чижу то. Аре! Браво. Кой? Топката гледай, топката гледай, браво! Браво! Ай, вода, че си го е? Пак си ти, дай пала. Търгвай, Вики, търгвай. Браво е! Ай, Вари, върни! Ай, Вари, Ари, Викторе, сега ще е бутно да дагай. Ари, дагай, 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 нещо, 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 нещо. Пак. Нещо. Беше напечен. Ари бе! Пас! Браво! Браво, напред, Печо, напред! Ай, Ваня, зе! Ари, бутния само на... Само кръка да пусни, няма там да вляло, момчето само трябва да му е... Давай, бе! Бутай, бутай! Бутай, бягай! Сам! Напреде, напреде, бягай! Ваня, още имай, Ваня! Стига, спи, ти, бе! Стига, не може спи, та! Ехе! Браво! Ами как? Да, това е... Гледай те за салата! Той е тъй не мое, ти си правил. Айди, Павка! Павка! Пенчо, давай! За тебе! Синьо! Червено тъч! Синьо! Давай, спомняй, синьо! Червено! Нищо, нищо, нищо! Има се един, бе! Спокойно! Дай един тъч само, бе! Дай ти играйте! Оха! Това беше обаче! Диме! Ей, малко по-смело! Малко по-смело е! Плес малко по... Добре беше, Вики! Няма нищо! Така, така! Валя, ти си Валя! Айде, бе, Никола! Къде спираш тази топка? Айде, бе, че не се задава. Напреди... Оха! Браво! Гледа да се отърве само. Спокойно, Тони, точен пас. Няма нищо да, няма нищо. Има. Ето и те, браво. Ай, фърле. Ай, вътре. Ай, Ваня. Ай, Ванка. Ай, Ванка. Тата не. Той по-скоро трябваше да я подаде на Иван. Там вече много малък. Да я спре да я подаде на Иван. Имаше време за тази раз. Давай, нацкай, нацкай. Айде, пе. Айде, пе. Ей, тя мога пък. Браво. Не, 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 не,
Рамове. Без ръцеве. Ако трябва и с ръцеве, тук може да прави фалуин. Даже е правилно. Браво! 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 Дай, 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 пока поведем. Ай, тебе паштать его там. Ай, Юрий, ты атака. Следно пускай, где тебе крака там. Где? Браво, Вики. Браво, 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 браво. Бутай, бутай! Браво, е! Можел! Ай, точен пас, дедо! Освободят се и бум на тях. То там се на криво тръгва. Симот се измъкна. Браво! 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 Няма нищо! Браво! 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 Карвайте вече! Браво! Браво, не се бъде! Мале, човека за тебе! Хайде бързо! Мале, човека! Хайде, дай сега един точен пас! Абе, стига, стига! Е, стига, бе! Спри си, е, подай, бе! Обърни се, погледни къде е човека! Кога поле? Да, тя на крак спиташ и играеш. Пъзлю. Айде, бе, па. Ай, Ванг. Браво. Връщай се, Вика. Дани, давай, Дани. Има стопиране на играта. Вама! Говорете си! Браво, Ваня! Браво, Ваня! Хайди, бе! Хайди, бе! Добре! Ванка, видя ли, че може, бе? Без пити!